Звук, моля! За кой работи? Аз съм правил пари задна клапа. Готови ли сте? Да. Вземи хубаво се. Сет. Мисля, че не съм добра майка. Често страдам толкова много по миналото, че чак се задушавам. Отчаявам се. Затова, че много ми се иска той да беше жив. Първо бих искала да започна с това, че аз се развивам в една съвършено различна среда. Преди години взех решение да приключа с участието ми в кинопродукции и записах да уча специална педагогика и съм учител. Преподавам на деца с увреден слух. И когато дойде предложението за тази роля, усетих, че първо това е едно много голямо предизвикателство, защото филмът е изцяло с християнска насоченост и моята роля определям като мисия да участвам. Да, аз съм вярваща. Имам 6 деца и Господ е в живота ми откакто съм се родила. Затова за мен е наистина чест и привилегия да бъда част от този филм. Моя стремеж да успея да се превъплатя в този образ също така включва и момента на това да бъда съпричастна към хората, които страдат от тази коварна болест. Освен християнската насоченост и това, че вярата в Бога е най-ценно за нас, има го и този елемент за болестта. Обичам да казвам, че не съм актриса. Аз не съм учила за актриса, нямам мой трик. Обаче всъщност имам и това е да слушам режисьора и да изпълнявам неговите насоки. Вярвам, че когато на терен между режисьора и актьора има химия, тогава нещата се получават. Моя механизъм е да боравя с спомени, с житейския ми опит, който е доста богат. И когато трябва да вляза в състояние, слушайки насоките на режисьора и това, което се изисква от мен, аз имам способността да върна някакъв спомен, който да изкара от мен това, което трябва да се види. Смятам, че българското кино имаше нужда от такъв филм, християнски филм. И всъщност, като видях думите, един монолог на Николина трябваше да заснема. И той започваше с изповедта, която снимахме с Кръстю Лъказанов. Мисля, че не съм добра майка. И когато прочетох тази реплика, нали, като всяка една майка, и аз имам съмнение в себе си дали съм достатъчно добра, и много се наместиха тези реплики с мен самата. И след срещата ми с него аз вече бях твърдо убедена, че това е моята роля. Има глад за комерциално кино. Но същественото и значимото кино, така хубаво е, че има млади хора, които го осъществяват вече. Аз вярвам, че когато човек е устремен към мечтите си и когато дава всичко от себе си, неминуемо постига успех. Тоест, таланта е един малък процент, оттам насетне труд, постоянство, дисциплина и умението да поемаш отговорност и да се отнасяш с изключително внимание към работата, която поемаш.